От първия ден на 2024 година е увеличен минималния месечен размер на осигурителния доход за самоосигуряващите се лица, като той вече е 933 лева. Според Закона за здравното осигуряване, неосигурените на друго основание се осигуряват върху доход не по-малък от половината на минималния месечен доход за самоосигуряващите се лица. Така, здравноосигурителните вноски за тях се изчислява в размер на 8% върху месечен осигурителен доход, не по-малко от 466 лева и 50 стотинки и не повече от 3750 лева месечно. Срокът за внасене на тези вноски е до 25 число на месеца, следващ месеца, за който се отнасят. Здравната вноска за месец януари 2024 година трябва да се внесе не по-късно до 25 февруари тази година или през първия работен ден след тази дата. Всички, за които възниква задължение сами да внасят здравноосигурителните си вноски, подават в Националната агенция по приходите декларация образец номер 7. Припомнят още от приходната агенция. Тя се подава електронно с професионален идентификационен код на НАП или с квалифициран електронен подпис чрез портала за електронни услуги или в офис на приходната агенция в срок до 25-то число на месеца, следващ месец за който е възникнало задължението за внасяне на здравноосигурителните вноски. Здравноосигурителните права за гражданите, които се осигуряват за своя сметка, се прекъсват, ако не са внесени повече от 3 дължими месечни вноски за период от 36 месеца. Периодът се брои до началото на месеца, предходващ месеца, в който лицето потърси медицинска помощ, платена от Националната здравноосигурителна каса. Прекъснатите здравноосигурителни права на гражданите се възстановяват при условие, че заплатят всички дължими здравноосигурителни вноски за последните 60 месеца. Правата се възстановяват от датата на заплащане на всички дължими здравноосигурителни вноски за този период.